Здравей, България! Към следващите теми в предаването днес. Премахване на часовете по култура, текучество на кадри, униформи за 700 лева. Толкова да струва една униформа. Липса на кабинети, падаща от това на мазилка. Това са само част от обвиненията, които родители на настоящи ученици, както и вече бивши ученици и учители от Националната гимназия за древни езици и култури, отправят към днешното и ръководство. Сигнал за това е изпратен до редица институции. Какво още твърдят родителите? Какъв е отговорът на ръководството? На живо за този конфликт повече ще научим сега от Ева Костова. Добро утро. Добро утро. В края на месеца август 92 родители на настоящи ученици в гимназията, вече завършили ученици, както и учители вече, които не са част от състава на училището, изпращат едно писмо, жалба до редица институции, в което твърдят, че от известно време наблюдават нередности в организацията на учебния процес, проблеми свързани с материалната база, финансови проблеми. Това писмо след известно време се появява и петиция към него. Тя вече е подписана от над 1000 души. Сега техни представители са изпратили тази сутрин тук, които да ни обяснят в детайли за какви нередности става въпрос, защо се обърнахте към институциите, какво се случва в гимназията, което ви притесни. Вие сте учител, вече не сте част от състава на гимназията, но сте била такава допреди една година. Да, аз се казвам Яна Колева, преподавател съм по български език и литература. Доскоро, до миналата година, когато ми се наложи да напусна. Сега проблемите, които засягат това сигнално писмо и които доведоха до петицията, са действително много и много сериозни на брой. Онова, което със сигурност не бива по никакъв начин да се пропуска, е, че профила, лика на тази гимназия абсолютно се променя заради постепенните, но категорични промени, влезли в учебната програма, което означава, че часовете по предметите латински език, старогръцки език, старобългарски са драстично намалени, а пък емблематичният за гимназията предмет антична култура абсолютно вече липсва. Няма. Нещо, което всъщност определя идентичността на тази гимназия, така ми казахте вие преди да се включим. Учител, който вече не е част от състава на училището, много са тези учители, като госпожата споделихте през последните години. Вие сте родител на вече завърши ученик. Аз съм родител на ученик, който завърши тази година. Мотивите ми да съм тук и да говоря с това, че когато детето ми започна да учи в Национална гимназия древни езици и култури в 8-ми клас, аз стоях на първата родителска среща. Аз видях едни прекрасни учители. Бях впечатлен от ниво, качество. Дори бях изненадан, бих казал. Дайте в конкретика. Какво се случва с учителите в момента? Хайде, не в момента, през последните години, които ви визират. Дъщеря ми завърши тази година. За последните две години има близо 35 учители, които са напуснали. За последните 5 години, Влади преди малко ми подсказа, са близо 50, като има предмети, по които тя за 5 години смени по 5 учители, а има един предмет, в който бяха сменени 7 учители. Много ценни учители напуснаха гимназията. Какви са новите учители, които идват? Новите учители, може би са хора с качества, но масово в момента се назначават студенти, първи за втори курс, втори за трети курс. Нещо, което предполагам, притеснява и вас, и това е причината и вие да сте тук. Вие сте майка на настоящ ученик. Абсолютно. Моето дете към момента учи в училището. Аз съм безкрайно разочарована от цялото ръководство. Първо, няма никаква комуникация с тях. Това може да се провери в платформата школа. Нон-стоп се пише, моля, отключете платформата, да може да се задаваме адекватно въпросите. И всъщност тези въпроси най-вече се свеждаха до голям проблем с униформите, които бяха на стойност 700 лева. Значи, така погледна... Това за един комплект? Това са три комплекта. Реално не можат децата да ходят с един комплект цяла седмица. Каква е цената на средната цена на униформите? Знам, че сте проверявали. Някъде около 175 лева излиза цената към нас към момента. Ние проверихме цените при фирмата производител. При тази проверка се установи, че всъщност има друга фирма, която е дистрибутор към нас и тя всъщност е завишила цените и това нещо е одобрено от ръководството. Споделихте също за проблеми с материалната база? Ами да, материалната база на едното училище е под всякаква критика. Аз не знам точно... Дайте в конкретика, дайте примери. Една туалетна за 200-300 деца.
без абсолютно никакви ремонти. Значи тя, тази тоалетна, най-вероятно от 40-те години. Имате снимки, които не знам сега дали колегата ще успее да покаже. Пукнатини в стените, падаща мазилка, също тези неща цитирахте. Вие пък, момчета, сте ученици, които са завършили съвсем наскоро, миналата, по-миналата година. Липса на кабинети също. Така ми казахте, че си нямате кабинети. По какво? Биология, химия, например, физика имате ли? В сградата в 13-то, доколкото аз знам, няма достъп до кабинет по информационни технологии. Тоест искате да кажете, че нямате кабинет по информационни технологии? Нямаме кабинет по информационни технологии в едното училище. Оказва се, че има някаква база от компютри, която всъщност изобщо не се използва. А как учите в тези часове? Как протича часа по информационни технологии, когато се предполага, че трябва да се седне пред компютър? Ами за щастие, ние сме имали късмета точно в периода, когато е трябвало да учим информационни технологии, да учим онлайн, така че не сме имали точно този проблем. Но знаем за наши по-малки съученици, които го имат. Ами сега всъщност това, което вие целите, е да се направи една щателна проверка и смяна на ръководството за едно по-ефективно управление. Това са вашите искания. Разбира се, потърсихме и гимназията за позиция. Оттам от петък имаме контакт с тях. Казаха, че ще помислят, че ще обсъдят помежду си дали да се включат тук и да участват заедно с вас. В края на краищата обаче решиха да не го правят, докато проверката, която в момента тече от страна на инспектората към Министерство на култура, не приключи. Казваме Министерство на културата, защото те са тези, които отговарят за класическата гимназия. Проверка, пак повтарям, там вече е започнала. Има извършена проверка, вече факт, от инспекцията по труда. Тя е констатирала нарушения, някои от тях вече са поправени, за други има издадени предписания. Оставаме на разположение на ръководството на гимназията, ако след края на проверката все пак иска да даде и своето становище. Само да уточним, че разговаряхме с Тодор Джонев, който се представи за заместник директор на гимназията. Благодарим.